беше интересно. Това, което бях прочела като представяне на самата магистърска програма, ме впечатли. От техническа гледна точка всички неща, още взето ги знам, може би точно този курс ми е много полезен като допълване на моите знания. По-скоро имам нужда на допълване на знанията от педагогическа гледна точка. В това отношение ми е полезна програмата. Моето мнение е, че има доста интересни курсове в програмата и се заслужава да бъдат посещавани. Много по-доволна съм от гледна точка на преподаване в магистърска програма, отколкото в бакалавърската, въпреки че в един същи факултет си изкарах бакалавърската и магистърската, тъй като имах асистенти, които казаха така е, колеги, защото е така. Нали? И това е. Търсете и се чудите защо прямо тази програма се пише по този начин. Определено преподавателите са по-мотивирани и по-заинтересовани от това, което преподават. Гъвкавостта и това, че се чувствам свободна и че успявам в максимална степен да се справя с изпити и с всичко. Тоест мога да съчетая с работата. Докато другите специалности не знам дали биха ме позволили. Имаш предвид, може би, новия начин на преподаване и изпитване? Може би, да. Той е нов начин, който в тази магистърска програма е за по проекти да се работи, курсови работи и да се изпитва по по-различен начин, е по-леко, според мен. И е повече с практическа насоченост, а нещо като теория. Заставаш пред хора и се научаваш да говориш. Това нещо не ми е липсвало, въпреки че направя разни реферати, но тук вече наистина научаваш как да станеш да презентираш. Обучението, което получавам тук, ми дава поне най-малкото нови идеи, как да се прилагат всички технологии, нови подходи, нови начини за преподаване на материал, така че на децата да им е по-интересно, защото все пак това е обучение, поне такава е наименованието на магистърската програма. И една от идеите на тази магистърска програма е да, ако мога да кажа, поне аз така го разбирам, да усъвършенства колегите преподаватели и да им даде някакви насоки, новите тенденции, които са и в световен аспект, как да става по-интересен часа на учителя и да им е по-интересно на учениците и на студентите съответно, да си предават по по-интересен начин материал. От тази гледна точка, аз специално за това влязох в тази магистърска програма и моите очаквания се покриха.